Днес ще ви покажем как да направите депозит през EasyPay. Отворете началната страница на TopWin и използвайте бутона Депозит или натиснете иконата в горния ляв ъгъл, след което изберете бутона Депозирай. Натиснете върху всички методи на плащане и изберете EasyPay. След това въведете желаната от вас сума. Имайте предвид, че минималната сума за депозит с EasyPay е 10 лева. След това натиснете бутона Депозит и ще бъде генериран код, който трябва да предоставите на каса на EasyPay. След като извършите плащането на касата, балансът ви ще се зареди автоматично. Ако срещнете затруднения, не се колебайте да се свържете с нашия екип за поддръжка, който е винаги на разположение, за да ви помогне. Благодарим ви, че сте наши клиенти, надяваме се, че сме ви били полезни.